Днес е сряда, 1 февруари и тази сутрин имаме удоволствието да ви кажем добро утро от нашия нов телевизионен дом. Нова сграда, ново студио и да, наистина телевизия от ново поколение. Хубав ден на всички, много специален ден за всички нас от Нова телевизия. Наистина сме развълнувани, всички са тук, някои заварих да спят и на дивана. В усилената подготовка за този старт виждате частите от нашето. Вчера се шегувах едностаен, разширен 1000 квадратни метра. Голямо, не просто огромно студио, но наистина най-нова технология. Работим с най-добрите. Човешкият фактор е много важен. Стискайте ни палци, да се чувстваме добре, спокойни днес. Прощавайте ни, ако има някакви грешки, но да знаете, че ще се постараем да ви посрещаме с много хубава картина, хубав звук. Пазим и най-важното съдържанието. И влизаме тук тежко въоръжени с наистина най-важното оръжие, вашето доверие и най-добрия телевизионен екип в България. Надяваме се да се чувствате и вие уютно тук, така че начало. Ето и темите ни. Ексклузивно за първи път след щастливата развръзка Севда Михайлова, майката на едно от разменените бебета в Шейново. Да прегърнеш детето си 5 месеца след раждането. И аз като е гушна, нали, чувствам, че нали все едно е тя, все едно е тя, гушвам се в нея и така. Ще влезе ли еврото в магазините още тази година и как ще плащаме? Гостува съветника на финансовия министър Любомир Каримански. И още кой какво свърши в 48-то Народно събрание в студиото спор между ГЕРБ и Продължаваме промяната. Как заместник директорът на МВР за област Ловеч е бил възстановен на служба, въпреки че е подсъдим за кражба на ток и е с действаща криминална регистрация. По-добре ли живеем днес, отколкото през социализма? Какво показват изчисленията на група преподаватели от Софийския университет? История по ваш сигнал. Допусната ли е немърливост от медици в ИСУЛ след спешен прием на жена с удар в главата? Кой е отговорен? Ще има ли наказани? Пълен абсурд с Румен Бахов, оклюви и трава в скъпа кола след 7 годишен престой на паркинг на МВР. И да, наблюдавате първия ефир от новата сграда на Нова. Разходка ще направим из новия ни дом. Колко ли пъти днес ще кажем първи и за първи път? Добро утро за първи път на Лили и на Ники в новото студио. Добре дошли. Добро утро за първи път от нас. На мен ми е като нова година днес. Нищо, че е 1 февруари. Не знам за вас. Да, прекрасно е в този, бих казал, покрит футболен стадион. Толкова огромно това студио. Съвсем скоро ще го населим с нашите си емоции и с това, което надявам се умеем най-добре, обективна и коректна информация. Ще го обживеем. Ние по традиция можем да си започнем с онези клипове, които си дават старт на деня при нас. Хайде, гледаме тогава първата такава ситуация. Да, това са изключителните умения на един очевидно дълго трениран домашен любимец. Майка, дългогодишна сервитьорка, баща, барман и това е положението. Това е горкото дете накрая. Още една причина да го наречем най-добрия приятел на човека. Може да ти донесе и водата, и коктейла. И още една ситуация. Мисията невъзможна гледаме сега. Какво се случва тук? Не ми казвай, че се качи това дете догоре. Ами, виж какво, китайче... Там сме тръгнали, Ники. От клиповете от братски Китай обикновено има невероятни неща. Не са само математици, където и ние сме конкурентни. До тук добре, но мисията продължава. Мисля, че ще бъде успешно. Ще бъде успешно, щом отделят толкова време в TikTok. Доста сложна мисия ми се струва. Ами важен е спорта, нали? Сега, ако някой българче ще каже, не ме занимава да има електронната цигара, обаче китайчето тук изпълнява и... Виж сега и равновесие, и концентрация. Много е добър. Браво и на таткото, защото със сигурност той се е постарал много. Това ми напомня колко е висока метеорологичната стена и аз, за да стигна до град Русе, може би ще трябва да изпълня нещо подобно. Ще трябва, да. Само гледай да го снимаш. Тук майката не знам, тя снима или после... Може и да не знае. Може и да не знае, защото...
Майките обикновено повече се страхуват, отколкото се гордеят в такива ситуации. Ами успешна е тази мисия всъщност. Нищо, че мисия е невъзможна на първо време. Добре, връщаме се обратно при нас в студиото. Ники, какво идва насам? Ледена вълна? Идва ли? Чакаме ли? Арктически студ. Вече го прогнозирахме този студ в понеделник. Очакваме другата седмица действително да е много студено. Дори с температури рано сутринта тук в София до минус 10 градуса. Но до тогава, както се казва, има време. Това беше един сутринта, според мен. Да, меко е в момента времето и все още не се усеща този вятър, който ще усетим малко по-късно днес през деня. Около обяд обикновено е най-силният вятър. Да видим сега и детайли. Точно така. Наблюдавате времето от тази огромна метеорологична стена вече, за която говорих. Искам да я премеря с крачки. Виждате, дълга е около 5 метра, висока е около 3 метра, т.е. имаме и 15 квадратни метра, на които ще си наблюдаваме циклони, фронтове. Тук и най-обширният циклон би могъл да се побере на тази карта. Ето какво ще е времето днес. Виждате, колеблива облачност през целия ден, валежи не се очакват, освен може би тук-там около планинските масиви, главно в източната част на страната. Температурите днес, времето остава поносими температури, меко време с стойности на термометрите от 4 до към 9 градуса в някои райони на страната. Ще се усеща обаче онзи неприятен леден северо-западен вятър с по-големи пориви, по-силни пориви виждаме от картата в Дунавската равнина. Бърз поглед към актуалната ситуация в момента в планините. Виждаме кадри от Беклемето на живо. Там има сняг, но в момента не вали. Не така обаче е положението в Витоша, където в района на Боерица прехвърча слаб сняг, а около Боровец можем да погледнем, около Боровец вече вали доста интензивно. Ето и прогнозата за планините. Днес очакваме температури доста ниски. Ако се качвате по най-високите части в тъмните часове на денонощието, под минус 15 градуса температури. А в рамките на топлата част на денонощието, като изключим, разбира се, силния вятър, температури от минус 1 до към минус 7 градуса. Какво време ни очаква от тук насетне? Ето изненадата. Четвъртък в късния следобед ще превали първо дъжд, после с понижението на температурите през нощта очакваме и снеговалежи, които няма да са чак толкова значителни, но въпреки всичко около планинските масиви на централна и западна Стара планина ще попревали доста. Снежен ден ще бъде събота. Събота очакваме снежна покривка на много места в страната, но тепърва ще видим точно как ще премине този снежен фронт. Температурите рязко се понижават, но, както ви казах, по-студено ще е времето другата седмица. Благодарим на Ники Василковски. Сега към Лили Мустакова да видим какво има да ни каже и откъде ще ни го каже. Лили с новините. Това са новините минути след 6. Аз съм Лилия Мустакова. Добро утро. Започваме с днешния ден с поглед към Народното събрание. Парламентът с последен опит за увеличение на минималната работна заплата преди разпускането си. Предложението най-ниското заплащане да стане 850 лева е на БСП и е заложено чрез промени в Кодекса на труда. Идеята вече беше приета единодушно на първо четене, но така и не стигна до второ гласуване в пленарната зала. Точката беше залагана многократно и след това измествана от дневния ред заради други законопроекти. Парламентът ще гласува окончателно и промените в Закона за пътищата. С тях се предвижда глобите за пътуване без винетка от 300 лева да се ограничат до 3 пъти на година или до 900 лева. До промените се стигна след случая Пролеша, при който жители на населеното място задлъжняха с десетки хиляди заради камера на АПИ. Законът ще действа с задна дата от 1 януари 2019 година. Така, ако част от глобите вече са заплатени, то Агенция Пътна инфраструктура ще трябва да върне парите, които надхвърлят оказаната сума. Последно редовно заседание на Министерския съвет преди президентът Румен Радев да назначи новото служебно правителство. Все още не е ясно дали сега действащите министри са получили покана за следващ служебен кабинет. Сигурно е само името на премиера. Отново Гълъб Донев ще бъде служебен министър-председател.
Първа копка на българска територия на интерконектора с Сърбия. Газопроводът е с обща дължина около 170 км от град Нови Искър до град Ниш, Сърбия, от които около 62 км са на българска територия. Планираният капацитет на тръбата е до 1,8 милиарда кубически метра газ годишно, с възможност за пренос на природен газ и в двете посоки. Строежът на сръбското трасе започна преди година. Очаква се всичко да е готово до началото на тазгодишния отоплителен сезон. За проекта се говори от 10 години, но към реализацията му се пристъпва едва сега. На официалната церемония ще присъстват президентите на България и Сърбия Румен Радев и Александър Вучич. Поглеждаме сега и към новините от света. Съединените щати ще предоставят на Украйна далекобойни оръжия. Това твърдят двама служители на американското правителство, които са били инструктирани по въпроса, казва Reuters. Украйна от месеци иска по-далекобойни ракети. Доставката ще е част от нов пакет военна помощ. Той може да бъде обявен още тази седмица или ще бъде на стойност над 2 милиарда долара. Според източниците, далекобойните ракети няма да са тези, за които Украйна моли. Те ще са модифицирани боеприпаси за установките Хаймарс и имат обхват 150 км. Тактическите ракети, на които Киев се надява, могат да поразят цели на около 300 км. Близо 1 300 000 французи са участвали в националния протест вчера. Това представлява увеличение спрямо първата вълна на стачки и шествия преди 2 седмици. Оценката е на Вътрешното министерство, което няма интерес да завишава данните. Протестите са срещу идеята на правителството да вдигне с 2 години възрастта за пенсиониране. В момента тя е 62 години. Освен в национален мащаб, по-многоброен е бил и протест в столицата. 87 000 са минали по улиците на Париж. Президентът Емануел Макрон настоява, че вдигането на възрастта е необходимо, а синдикатите, които са основният организатор на протестите, се заканиха да има нови стачки и нови митинги. Първите такива са предвидени за 7 февруари. Това беше по-важното до този час. Здравей, България продължава сега. Лили, благодарим ти. Видях едно 10 годишно на протеста срещу вдигане на пенсионната възраст. Това се казва да мислиш отрано протестира. Точно така. След малко продължаваме както с водещите теми, тези, които се въртят в окото на бурята, така и към много, много любопитни теми, които сме подготвили. Бъдете